Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, добре дошли в следващият епизод от Игране на ваши мапове симулатор. Не знам колко още различни заглавия ще измисля за това, но това си е предизвикателство всеки път да измислям нещо ново. Но днешният мап се казва Албое или Албо... Албои... Абе, пише го в заглавието, четете го както си искате. Но... хвърлих един бърз поглед на мапа, както правя всеки един мап, за да видя дали въобще си заслужава. И... да! Мапа е готин, поне така изглежда. Не знам точно какво представлява. Видях набързо, че има паркур, адвенчери, разни такива неща. И ще бъде яко и със сигурност ще бъде на няколко части. Така че... какво ти не е наред, бе? Така че това най-вероятно ще е първата част. Да. Както и да, мапа е направен от... Last Pro, мисля, че съм играл преди негов мап и Alien TV. Тук имаме правила, които са... трудност 0, Game Mode 2, Render Distance 10. 10 е хубава Render Distance, Particle A, мапа се игра само един човек, Game Command Box 0, On и Have Fun. Render Distance 10. Аре. Но това е тих, що е на толкова малко. Така, и какво беше? Particle Soul, май съм изпрени партикалите. Да. Добре. Правилата, мапа е направен от еди си кого. Difficulty 0, Game Adventure. Старт! Там-там-там! Тагам, какво е това? Тъпа, up 5 blocks, P3, nothing. Checkpoint, blindness, jump boost, kill, ножа, slowness. Това не прави нищо, а това прави нещо. Просто бутончета. Това явно ни показва различните блокове какво правят. Този прави нищо. Това дава speed 3, blindness и така нататък. Ще ги забравя, но фото тако. Това е левел 1 и имаме auto jump, който трябва да махнем. И да си оправим sensitivity-то на толкова. Левел 1, easy. Добре, easy. Левел 1, easy. Левел 1, easy. Ага. Аре бе, скочих бе. Бре, как може да... така, това ме телепортира. Това ми дава speed 3, леко. Технично. Това какво ми дава? Jump boost. О, найс! Ау! Не! Защо? Защо ме пускат тука? Няма ли чекпоинт? Това е гадно! Стига де! Добре, сега минаваме спокойно. Така... не оцелих блокчето, аз съм... добре... паркура ще отнеме малко време, от сега ви казвам. Аха! Boost me, baby! Това там е чекпоинт, така че не прецаквай нещата. Левел 2 медиум. Това какво е? Това дава слонес. А другото какво дава? Не видях. Jump boost! Yes, baby. Това какво дава? Пит. Штоинк. Штоинк, това е Pro Tactics. Штоинк. Това не изстрелва горе. Штоинк. Штоинк. Това е slowness. Имам ли speed? Нямам нищо. Medium ми беше по-лесно, отколкото изито. Just heaven boon. Ох, ако беше ме върнал в началото. Heaven bootings. Така. Аре бе, сакът такъв. Сакът, сакът лък. Е, това не е честно. Защо трябва да са толкова гадни? Защото може да са по-гадни. Тия не са толкова гадни. Аааа! Добре бе! Какво искаш от мене? Скочих си го. Тоя каунтър, дето е за фейловете. О, така. Каунтъра, който е отясно за фейловете, сигурно ще го превърта. Аре? Не. Тук е вече
Ще се караме. Yes! Ханте? Ханте? Ха! Ха! Ха-ха! Бие си тиквата. Малко аз. Това какво правеше? А това да, спит май. Добре. Е, как ще го скоча това? Добре, чакайте, трябва да отмина ефекта. И като отмина ефекта... Отмини бе ефект. Няма да отмина скоро. Да бе, това не е честно! Не е честно! Нов план. Фак, бе! Господ! Уй, чакай. Това какво ми направи? Опа, не бе, не това. Това. Добре. Така. Лесно е. Това там сигурно ме убива. Ама... Фак! Браве, господ, така. Това кой ми да? Ножа. Не ме е ножа. Така, разбери. Безпред. Хай! Хай! Ооо, беби! Very hard. Колко става, бе? Стига, бе. Very hard. Това какво е? Ау. Чакай, това какво ми дава? Това не беше ли спид, бе? А това ми дава ножа. Добре, с ножа съм съгласен. Малко. Изпотих се. Тук не става номера. Изпотих се, стига. Още в началото. Аха. Не бе. Да, разбрах, че е very hard. Спри да ми го казваш, разкарай го от лицето ми. Това е за мазохисти. Не знам кой. Нормален човек ще седне един път ден пред компютър и ще си каже: аз искам да си самоубия мозъчните клетки и ще играя паркур, където ще умирам като бавно развиваш цялата. Добре. Спокойно. Това е само слонес. Това е само... Слонес! Аре, бе! Аре, кукато си! Слонес, бе! След това клип ще ми трябва нова клавиатура. Усещам го. Ай. Не пари! Мега хард. А ти... Гавра ли си правиш с мене, бе? И какво ме е мега хард на това? Ау. Какво ме е мега хард на това, бе? Аз съм господ, бе! Господ господарски! Хай! Добре, бе, първо се прицелваш, след това скачаш. Аха, ето. Когато не си... Тарт, нещата се получат. Там нямам никаква идея, обаче как да стане номера. Айде, бе! Оф! Мега хард, разбрах! Кажи ми се, че се... Там опет няма... Абе, там долу се пада, бе! Аз съм... Добре, бе, разбрах го. Там долу се пада! Не се скача като идиот! Това надпис, ако не ми се разкара от екрана. Аха. Така. Тук се пада и това ти дава джампуст. Тук се скача, така. Дава джампуст. Скача. Джампуст! Аха! Бонус лево. А, мерси, колко мило от това страна. Мерси, бонус. Кво? Строки, хелло, знак, табелка. И чуй. Елайтера. Да фак, и сега какво? Летим с елайтера ли? Тук умирам, нали? Ай, не умирам. Жив съм, бе! Както е, да? Next level. Аз... Напрегнах се, ама next level. Кво е това? Preparing for battle arena. Отиди при ковача, за да даде кирка. След като сте взели кирката от ковача, отиде да купаете, за да здобиете сборни за боса. Джони, браво! What? Кво ста? Джони, браво. Тек, ябълки. What?
Ей, какви сте книги? Е, това е много яко. Не мога да вляза. Пусти ме да вляза. Какви сте книги? Какво това е? Кошче? What the fuck? Как? Как? Мога ли да? Как го е? Това е армостенд. Вооооо, това е брутал. Мога ли да скача горе? Това дори не го забелязах, какви стия лампи. Искам и аз така. А. Мога ли нещо там горе? Ехо, ехо. Добре. Какво каза това? Отиди при ковача, след това кирка. Добре. Мистер Дейвид. Кой е това? Важно, преди да преминете към бос арената, бъдете сигурни, че сте се здобили напълно... оборудвали напълно, защото ако не сте, трябва да рестартирате мапа и започнем отначало. Това копче тогава не. Защо не мога да хода? Къде е ковача? Оста, майн, мина. Това ли е ковача? Това е трейдър. Ковача. Ковача, къде си бе? Това там ли е ковача? О, има, Envили, сигурно това е ковача. Ти ли си ковача, бе? Снима да мина, бе. Снима веднага да мина, бе. И кво? Омага, пф. Защо не мога да мина? What? И тук има Envили. Мистър Дейвид. Какъв е тоя лешник, мистър Дейвид, бе? Брой. Аха, вие, здравей, мистър Дейвид, има мисия за да убия един бос. Но ще ми трябва помощ на вашата кирка, може ли да ми дарете? Разбира се, заповядай. Добре, благодаря, довиждане. Вау, колко мислено. Колко. Мога ли да си гепа направя това? Никъде не пише, че не мога. Тече, йоло. Може ли да си взема даже. Манеста, тук какво има? Печки. И това не е чо-чо. Добре, сега. Ще намиваме тия работи. Пратим при кирката. В примината. С кирката. Има нещо тайно. Виждам го. Покажете ми го тайното нещо. Ахмед да трейдър. Кофа вода. Емералди. Не мога да го пипам то. 10 диаманта за едно такова. И си обирджа. Защо ми е такова вода? И това злато. Тук трябва да си покупая май. Ми от цялата работа успях да изкарам 5 диаманта, 22 iron, 3 злато и доста такова кол. И не знам какво да направя с тях. Може би може да трейднем кола за нещо хубаво. Защото иначе съм прецакан. Чакай, то какво трейдваше? Той иска 20 кола за една кола. Злато, диаманти, не, ти не струваш. Вътре в къщата имаше някакъв, който трейдваше някакви работи. Дем, какво е това? Това торч ли е? Кво става, бе? Изригвам нещо. 5 диаманта, но чабалка. Не знам дали ще ми трябва. Не знам какъв е боса. Толкова ли пък е зле. С 5 диаманта какво мога да направя всъщност? И всъщност къде ги крафтвам? Какво ги правя? А дърво откъде взимам? Много въпроси и малко отговори. Мистър Дейвид. Абе, мистър Дейвид, да ви се намирате ни пръчки. Абе, речник. Не знам откъде взема дърво да си направя нещата.
Да видим. Тук огледах всичко. То с какво порода? Защо е сложен като пън тук да стои? Отзаде. Жреда. Аре бе. Е, честно. Откъде взимам дърва? Мога да го щупа това? Паднах дупка. Гледай, какво ста? Ну и си дъсвам! Къде взимам дърво? Чакай. Така, здраве ми. След като си взел кирката от ковача, отиди да копаете, за да се здобиете с брони за боса. Е, как се здобивам с брони, като не мога да ги крафна? Е, това мога да го изпека. И да речем, че тоя айрон съм го изпекал и съм го направил на брони и го хвърляме. Ама как правя, примерно, меч? А? Тук усещам... Усещам срив в системата. Горе има нещо. Как се отива горе обаче? Може би има задна врата? Няма задна врата. Как отива бе горе? Няма нищо. Яки стълчета, ама. Да видим, да видим. Ха-ха! Пусни ме! Вътре! Да мина! Пусни ме! Пак! Но то няма нищо! Аре бе! Добре, нямам никаква идея. Това не е готино. Ако направим... Не бе, омага. Защо не мога да съм на Survival? Две, какво е? Adventure. Как съм на Survival? Survival? Аха. И дойда да си взема малко дърво. Може би пропускам нещо, но нямам никаква идея. Те, че едно дърво не е проблем за никой. Ако си направи един меч и остава три. Ехте да ви, мога ли да трейдна първо за нещо? Мога да си взема ябълка. Не знам дали си да стражава. Ще направим меч. Меч брони. Да опечем това. Макар че тут за кво ли ми е? Храна. Някаква храна. Как се прави храна? Едно айрон. Ами... Я да видим в мината. Може да съм пропуснал. Нещо тук има. Емералд. Безполезен емералд. Айрон. Нещо. Алло. Айрон. Айрон. Не знам. Аз не виждам нищо. Нищичко. Добре, ще вземем то с айрон. И ще гепим на мистър Дейвид броните. И с този айрон си вземем храна. Мога да взема 30 паржоли, което е предостатъчно. А с тия емералди, какво мога да направя? Абсолютно нищо. Опа, трябва три такива. Добре. Не знам какъв ще е боса. Мадонна, това стигне, дето го имам в мене. Какво става магаре? Е, магаре. Не, нищо няма. Добре, взимаме паражолите и изчезваме. Да пръснем боса. Или босовицата, или каквото е там. Аре бе. Така. Така. Не бе, тука и тука. 10 такива. Може чакам за още едно. Мога да направя с 3 диаманта. Нищо интересно. Ми, ще ги оставя за... За... Тежки времена, не едно. Аре, това трябва да стигне. И яха! Бос арена!
Почнахме? Без здравей, здрасти, директно се почва. Ей, аз си пусни каската. Уу, бос, Лоли! Чакай, стой, какво пише? Неговите... Уф... Не видях какво пише. Стой, бе! Целта е в тази арена да убиете... Няма да стане така. Каквото и да ми е целта, няма значение. Я ще пуснем. Воооо, Том, колко ме уби! Ааа, сега разбирам за какво ме е кофата. Воооо! То се е брутален. Мога ли да... Окей. Окей. Аха, ехехе, ясно. Сега разбирам. Пусни каска, бе. Ха-ха. Ехе, те са милиарди зомбита. Ако успея да го прецакам някак си да го бия, е така, аха. What the fuck? А, у, има кип инвентори. Това ме ласшотна, бе! По-скоро ме удариха няколко наведнъж. Чакай, аз трябва съм на Adventure Game от 2. Adventure, то се тая, де. Как ме ласшотнаха изродите му, с изроди... Майко, колко са... Уи, колко са много. Трябва да обезвредим първо гнездото, от което се раждат тия гадини. Не знам от... О, там има спаунер, нали? Ако... Не виждам как ще ги... Как ще ги убия, като те нон-стоп се раждат? Това е? Няма... Окей. Как се качиха въобще тука, бе? Махнете се! Оле-ле, майко мила. Имаме малък проблем. А мога ли го щупа? Ами да, там има чест. Защо има там чест? Нямам никаква идея какво да правя. Няма как да ги убия, те постоянно се раждат. Но всичко това убих само едно. И долу виждам чест и мисля да се жертвам. И да видим какво има в този чест. Може да е кутия пълна с тайни. Това изглежда като път за ходене. Няма нищо. Ето то просто пранк, бе. Разкарай се от тука. То... Света... А, бутон? What? Света почна да лаги от толкова много зомбита. Какъв е то бутон? Върх бутон. Защо ми е бутон? Чакайте сега. Паркур Мастър 3000. Хуй! Летящи зомбита. Изчезвай. О, това ми скара ръка! Бос. Бутон може би за там? Оле-ле. Окей. Окей. Имаме Мейси Куис. Кво е това? Гринву, значи, че трябва да отговориш, да отвориш Айра вратата. Редву, прекъснат път, трябва да отвориш, отговориш на няколко въпроса. Кво? Значи това е лабиринт и куис. Това е лабиринт, а това какво е? Ще разберем какво е следващият епизод. Завършваме на солидни 60 фейла. Една с епизод ви е харесал, ако така, не забравяйте да го харесате и да виждам.